Кметът на район Слатина Георги Илиев осигурява нови 580 паркоместа в Редута и в Христо Смирненски. Едно от тях ще бъде тук на улица Атанасов Сузунов 25. Предложението на кмета Илиев беше подкрепено от Общинския съвет, като пари от бюджета на Столична община ще бъдат заделени за 6 локации на 4 места, като сумата е 1 милион и 100 хиляди евро. Ще бъдат ремонтирани около 10, по-скоро 11 декара компрометирани терени и ще бъдат направени 580 нови паркоместа, които ще пропускат вода, няма да се образуват локви като тази и хората няма да карат по един разбит чакъл, за да си паркират колата зад блока. Проектът обхваща 6 обекта в 4 локации в квартал Редута и квартал Христо Смирненски, като се премахват кални точки, изграждат се водопропускливи настилки и тревни решетки, оформят се отводняване, подменят се бордюри при запазване на съществуващата растителност. Целта е да премахнем над 10 декара компрометирани терени, които в момента се използват хаотично за паркиране и генерират прах и фини прахови частици. С обособяването на ясно регламентирани паркинг зони се ограничава навлизането на автомобили в зелените площи, намаляват се щетите по тротуари и се подобрява пешеходният достъп до входовете на сградите. Средствата за новите паркоместа ще бъдат осигурени спрямо закона за държавния бюджет и закона за обществените поръчки, като резултатът ще бъде по-малко фини прахови частици, по-добре организирана градска среда и по-малко нерви за хората, които ще могат по-лесно да паркират пред домовете си.